Здравейте, аз съм Айдън Арев. Днеска съм с Хидаят Хюсейн, който се състезава за отбора на Лудогорец. Хидаят, на каква позиция се състезаваш първо? Аз съм офанзивен халф, но мога също така и дефанзивен. Добре. Кои са ти най-големите успехи с Лудогорец? Носител на Купа на България до 18 годишни и шампион на България до 19 годишни. Купа на България два пъти съм печелил до 18 годишни и с по-големия набор. Да. А преди в кои отбори си играл? Преди съм играл в школата на Черноморец Бургас и оттам вече на 12 годишна възраст да. Взеха в Лудогорец. А в Черноморец какви са ти най-големите успехи? Най-големи успехи е спечилването на дълнявата преди 14-та, когато напратиха в Бразилия. Да. С много такъв драматичен финал. За 7 минути вкарахме 2 гола и обърнахме отбора на Дунав Русе. А в Бразилия какво се случи? Бразилия завършихме на 10-то място от 32 отбора. Наистина, това е успех за България, който никой не го е правил до сега. Вече се подобри, но до тогава никой не беше го правил. Благодаря ти, за което да, много сме радостни за тебе. Сега, днес ще демонстрираме малко упражнения. Първото упражнение е за реакция. Ще го правим около 10 минути сигурно. 4-5-6 сета. Колкото издържим толкова. Хайде, бай. Да почнем. Добре. Да, мятам ти топчетата, връщаш ми ги по най-бързия начин. Примерно около минута и половина. Ще сме в активен режим. Хайде, да почнем. Хоп. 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 Дай, хоп. Дай, хоп. Хоп. Добре, дай, хоп, хоп, хоп. Сори, добре, нищо. Идеално, дай. Хоп. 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 Добре, браво. Дай. Динамика още, още. Хоп. Браво, нищо. Дай. Няма проблем. Дай. Хоп. Добре, хоп. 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 Дай. Добре. Идеална реакция. Браво. Дай. Хоп. Хоп. Добре, нищо. Дай. Хоп. Хоп. Браво, Хидо. Ей, това е. Браво, почини сега. Почини си, идеален си. Идеален си. Дай, спасай. Нищо, нормално. Няко да стане. Мокро е просто на стилката малко. Много си бърз между другото. Не очаква да бърз. Работи по въпроса. Айде, втори се, започваме. Хоп. Хоп. Добре, нищо. Дай. Айде, втори, хоп. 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 Айде, към топче, хоп. Добре. Добре, хоп. Хоп, хоп. Добре, Хидо, браво. Дай, хоп. Дай, браво. Нищо. Нищо, браво. Браво, чай да ги съдеме сега. Нищо, идеален. Тук е. Ръката ме ще и хващам. Нищо. Ама ти не си добре, а? Аз затова почте к футбол. Ръка е по... Нищо. Трябва ти това много част от футбола, между другото. Майка ми вика. Вика, добре, че са ти тия кръка, че с ръцете не знам какво ще правиш. Да, и аз докато взима една чашка, се варям три. Хорошо. Айде. Хоп. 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 Добре, хоп. Так, добре, дай, хоп. Браво, Хидо. Дай, хоп. Хоп. Добре, хоп. Браво, хоп. Добре, идеално, хоп. Браво, дай, хоп. Хоп. Хоп, пак. Браво, идеално, хоп. Дай. Идеално, дай. Хоп. Браво, чуче. Браво, чуче. Идеално. Само Хидо вчера беше на матч с Турска Слава и затова днеска е малко изморен, но все пак ще го позорим колкото може. Ай, хоп! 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 Добре, хоп! Добре, хоп! Дай, хоп! Добре, идеално, дай назад, назад, браво! Хоп, хоп! Добре, Хидо, дай, хоп! Хоп! Дай, браво! Дай още по-бързо, дай, хоп, ембия, добре, дай, добре, хоп, добре, браво, мой курчик.
Браво! Ево! Идеален! Сега да заменим топчетата с координационни упражнения. Да ги оставим първо. Брат, тренер, нека прави! Сега ще започнем с едно интересно упражнение, което е само десен крак, на един крак си хоп, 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 хоп. Две напред, едно назад. Да, две напред, едно, само десен крак. Правим два пъти, после с ляв, после ще сменим тактиката. Окей, само да разтегнем по да. Разтегни малко, да не направим фал. После ще сменим упражнението, ще добавим тия хърделите, тези конусчета тук. Няма да покажеш на моите обчета как се прави сериозно. Как? Важното е да има кой да им го покажа, защото ако няма, тогава е по-голям проблем. Така, но трябва малко и желание. Характер. Характер, всъщност, защото днеска четири от момчета и утре ме казаха, че не могат да идват на матч. Не знам защо. Нали нямат причина, просто не могат да идват. И аз съм шокиран. Как така? Мене ще се реши, да. Е, ти ще чуят къде гледаш. А? Къде гледаш? Никъде. Или си ги учиш? Уча си ги сам, импровизирам и всичко е долу-горе импровизация. Идеално. Нали, видяли сме едно упражнение, според него правим друго. Просто импровизираме. Даже примерно при тренировка не мисля какво ще правим, ми като ти да го измисля. Не, сега дойдох, просто го измисля. Не съм го мислил, нали? Просто се дойдох, малко си да. Се прецених, че той ще е, нали, най-удачният вариант. Хем да видят моите учета координация. Хем в YouTube да видят малко координация. От първо лице, от един от най-перспективните млади футболисти на България. Айде, давай, хоп. Хоп, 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 хоп. Добре. Браво. Дай. Браво. Айде, повтаряме сега. Възстановявай. Искам да се връщаш с десен пак. После ще го направим два пъти сляв. Окей, ще сме упражнението. Ай, хоп. Добре. Браво. Дай, дяло. Браво. Чай да слой един кон, но лекичко да... Аз така съм стикнал и. Да усетиш тръпката на спринта. Айде сега с ляв крак, възстанови лекичко. И продължаваме. Хоп, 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 хоп. Добре. Идеално! Браво, идеално! Идеално, сега добавяме чисто само два кодита. Сега ще поставим. И това, това това, тази мотиви специално. Сега, упражнението, което ще показваше отре, да. Вънка, от тук, назад. И се връщаш пак. Двички, двички. Оп, назад. Двички, двички. Аз съм допринесил три по две тъй упражнение. Значи на второто? Да, на второто, после пак влизаш, двечки, на второто, пак влизаш. Е, лек спринт, правиш 3-4 крачки са ти, за тебе достатъчно от там. Айде, хоп! Е, браво! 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 Идеално! Идеално! Браво! Между другото, много хубава взривна сила имаш. Много си мощен в тренировката, което е супер добре. Трябва да работя, това че... Това футбол много се изисква, нали сега? Талантлив си, качествен. Нямаш ли бързата мисъл и тази взривна скорост, първите крачки, трудно става. Да. Хубавото е, че като си млад, примерно, не сега като мене, ако си на 12, 13, 14, и това ако го развиеш, можеш да стигнеш на много по-високо ниво. Да. Защото, ако на 18 една имаш такива качества, много по-лесно мога да се вземаш като забелязвате. Защото дори сега като гледаш някой по-зрен футболист така, кой пример да, като Адама Траоре, не знам да, си. Да. Е, той си ги мина както си иска. Да, да, много, много е бърз. Просто втората му крачка вече е сигурно на максимум. Айде да повторим упражнението, после ще обърнем страната. Дай, хоп, хоп, добре, движи, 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 дай, добре, идеално. Дай, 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 нищо, браво, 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 идеално. Дай, ще видим труд. Колкото да го направиш на друга страна, бъдам. Добре. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп,
само на лъвто мена. Да. Едната страна е малко по-трудно. Една идея е малко по-трудно, защото, да речем, ми е по-удобно от лявата страна. Да. Защото по-често ползвам отбората за десен. Да, да, да. Чуй да ни припасва, да. Абсолютно. Айде, готов ли си? Дай! Хоп! Хоп! Добре, идеално! Хоп! Хоп! Идеално! Дай! Дай, хоп! Добре! Браво, Игор! Идеално! Повтаряме го и снимаме упражнението. Агента звъни, ако се ви попите кой е. Айде, хоп! Дай, добре, идеално, дай назад, браво, хоп, хоп, идеално, браво, Киро, хоп, браво, моите руки, браво. Само се за малко, само изигрей тук. Да, ще го изгрежам, няма проблем. Дядо, пиши му, че не мога се. Ще го изгрежам. Ще дойдат, трябва просто хоп. 18-10. Няма какво гледаш толкова. Сега, Хидо. Да. Продължаваме с едно страшно упражнение. Че аз съм го избисил, просто го импровизирахме. Вътре, вънка, местиш. Хоп, хоп, пак два пъти, хоп, хоп, пак два пъти, два пъти, хоп, хоп. Гледаш тук, бам, бам, и си продължаваш, пак спускаш спинта. Значи пак само, че да. Пет пъти по две съм го кръстил. Да, от я сам. Да, пак влизаш абсолютно същото. Той има 1, 2, 3, 6 квадратчета и тук правиш два пъти си едно. Когато си готов, можеш да започнеш. Малко възстанови, че при тебе работата е по-сериозна. По-трудно, като съм събран. Е тренировъчен процес. Да. Преди тренировът ми харесваше. Нали мали индивидуални тренировки, да. Като мъкът си излезеш на училище и така на тия теренчета, да е пълно с деца, бе, човек, да. Да, да. Да игра, да е по 6-5 часа, как сме били. Друго си. То вече се натрупа, разбираш ли? И аз как бях във Варна излезах с децата да играем, между другото ли си не познат някакъв. Винаги има някаква така адреналин, да кажем. Тук беше два пъти, да. Два пъти влизаш, пак два пъти, излизаш, пак два пъти, влизаш, пак два пъти. Хоп! Дай, дай, добре. Браво, Хидо! Браво, Хидо! Браво! Супер! Аз знам, че можеш по-бързо, между другото, ама не ти го казах, ама сега ти го казвам вече. Айде да повториш и след това ще сменим кардиола на друга страна. Да, късно само. Да. Хоп! Дай, дай, ела, хоп! Отиди, добре, ела! Дай, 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 хоп! Добре, идеално! Идеално! Не сега остана. На тая, на другата страна. Айде, че аз пиш карантината. Пиш, че бях покрив такива. Първо, да? Да. Да. Само, че не знам къде изчезна това. Служите ли? Много помага служите. Ау. Може би цяло мога да ти кажа, че 80% ги правят тия упражнения. Бързи колкото. Просто ги могат. Просто ги могат, нали? Тоест за мен координацията е много важно упражнение за младите особено, защото бързина, мързина, си всичко разбираш. Мускули много, като ми за пъпа, краката ми е нормално. Да, да. Някак. И след центъра ти ще не работиш. Айде. Хоп! Добре, браво, Хидо. Дай, можеш по-бързо, можеш по-бързо. Хоп, хоп. Добре, идеално. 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 Ти хората спуси, че си бай тренира, само идеално, идеално. Идеално е, кога да ти кажа? Сигера е тук, you are the play. Да, да, не мога. Не можеш малко по-бързо ми се стига. Имаш много изградена мускулатура, той ти помага да се още по-бързо. Идеално. Идеално.
страхотно просто. Сега. Дай вече да почвам и трудната част с топката. Ще почнем и сега. Още едно упражнение искам да покажеш. Абе, да. И действа го. Тия конуси са за да обърнеш посоката. Посоката се обръща, действаш, действаш, хоп, назад, тук пак, хоп, от тук пак назад, хоп, хоп, хоп. Като направиш така, правиш това минане, ами виждаш, слизаш и излизаш, слизаш и излизаш, от тук хап, обръщаш се, так, назад, хоп, так се мърдаш така, пак един тип координация, так, так, и тогава заминаваш. Браво! Идеално! Хоп, пускай! Браво, Фидо! Още един път го направя, защото... Още един път. Това правилно ли си го? А? Не, за първ път правя това. Вижте. Ще свикнеш. Има още много работа, ама нищо. Ти показа достатъчно. Що е? Това е напълно сме ти много благодарни. Само като и влядко не изляза, дема ли да сменя? И двата ли крака да излизат? И двата ти крака задължено, защото нали правим да не излизат. Влизам и излизам. Тук действам, хоп, хоп, хоп. Пак действам, действам и заминавам тогава. Защото да мога да се получи рязкото движение, защото ако влезеш и ако дирекшен от тук се завъртиш, примерно... Да, заминава идеята на упражнението. Добре. Заминава идеята. Хайде, давай, хоп. Добре, а така, виж, получи супер. Дай, хоп, хоп, хоп. Идеално. Идеално. Просто супер. Сега. А не го не е ова, само гридата внимай. Да не изкривиш, че кмета на Вристово ще така на пост. Е, ще ми прости, бе. Ще ми прости, да. Определено. Сега. Ще дойдем на трудната част, какво показа ти. Това е последната част от тренировка на интелигенция. Цяло ще стреляш. Доста мощно. Топките са тук. Чай да ги съберем. Добре, аз седа тук в центъра, ще я подавам. Първо ще я подам, ще дойдеш към нея, се обърни. Мържа навънка и стрелям с колбата някъде. Къде ти е удобно? Добре. Да. Ей сега. Повече вода има ли да напълни? Първи да падаш.
пускам поне 5-6 кет стабилни топка да изстрелям и тъй. После ще го правим с външен, ще покажа. Ще дойдеш и искаш, ще обърнеш към защита, тук е без обръща. Само едно нещо да кажа, ако иска да го направя. Да. Когато играете, примерно, външни крила или халфове, една ръка разстояние и защита в атака, примерно идва да ви топката, тя ще дойде остра. Е, да го усещаш, една ръка, неуважливо, и да го усещаш, да не може да си. Винаги да паеш с външната ръка и с външния крак. Да паеш топката. И вече тук е. Да има просто разлика между тебе и защита. И това е защита. Защита, примерно с гръб, той идва. Една ръка разстояние винаги. И той вече като има човек на гърба е съвсем различно. Добре, Хидо. Айде, започваме. Хоп! Добре! Браво! Ела пак, ела пак! Топ е хоп! Добре! Браво, Хидо! Релакс, релакс! Поле, релакс! Хоп! Браво, бе! Хоп, добре! Хоп! Добре, идеална! Браво, Хидо! Супер поемане! Поемането е много важно, защото... Куртри косо е най-важно! Хоп! Браво, бе! Играй! А, нищо, нищо! Добре! Няма проблем! Хоп! Добре! Давай! Последни! Хоп! Супер поемане! Нищо, айде, супер! Хоп! Браво, Хидо! За това говоря! Ей, за това говоря! Браво! Ще ми се малко сега. Повторим ако искаш, след това ще направим друго. Хоп! Браво, браво, идеално поемане пак. Много е добре. Хоп! Не. Добре, а, нищо, нищо, нищо. Хоп! Браво, Хидо! Перфектно поемане отново. Хоп! Завъртя глизана, само... Ай, седа! Хоп! Браво! Плюсно! Добре, си идеално! Добре, хоп! Обръща се за противника. Финт. И завършваш както ги правиш най-добре. Сега поне колко топки са? 9. Поне 5 гола. Айде, поне. Поне. Има да че откъде тръгна? Не. Ако искаш, той според мен по-хубаво ще е да се тук, когато да го каеш в тази ръка дистанция, хоп да дойдеш, хоп да се обърнеш една пин. Да се завърши.
защото това е много важно, акцентира върху и са полудесата. Ето сега ще се събора да стигнем до ситуация един ден. Нали? За сега ще се 10 пъти. Достигат. Винаги съм ти град. Хоп! Добре! Браво! Ела пак, ела! Добре, релаксвай! Хоп! Добре! Нищо! Хоп! Добре! Браво, Фидо! Добре! Браво! Браво, идеална, идеална! Много добре завъртя гледа! Аре, аз по-набизо. Хоп, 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 браво, хоп. Върни се сега, добре. Повече дистанция да имаш. Хоп, айде, аз по-набизо. По-набизо, дай, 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 хоп. Добре, идеално, идеално, дай. Браво, Фидо. Айде, ела последни две. Три. Хоп, ела по-насам, ела по-насам. Добре. Браво, Фидо. Колко станаха, броиш ли ги? Май само една пропусна. Айде последна, хоп! Добре, дай! Браво, бе, браво, бе, момче! Браво, бе! Чакай, се присъства най-перспективният млад футболист на България или един от тях, да кажем. Да. Далет Хюсеин. Много се радвам, че биеш с нас. Абсолютно, Украната. Много хубава тренировка, абсолютен професионализъм, много хубави упражнения показа на децата, обясняваше ги, искам моите деца да гледат видеята, защото могат да разберат много. Той с поемането, както Хидо каза, е абсолютно много важно за футболистите в момента. Защото... Не, важно за футбола, първо курсно. Всяко вече уния отбори ти го е дал. 50% се вещата на бъде. Над нещата. Това беше за днеска от нас.